You know who? Yeah. Yes, that was great. I'm so sorry, I got it up. Go, Keelan, go! В главата, Калинка, дай! Ритай го в главата. И с ръцете също. Ръцете. Отворене на гърдите! Не са пази отпреди, с юмруци го удрей. Атакувай го и в главата и после комбинация с ръцете. Ритай го в главата и комбинация с ръцете, Калинка. Влизай, го! Давай, атакувай, Калинка, не дей го чакай. Трябва го ритнеш в главата. С юмруци в гърдите. И в гърдите го удрай. Нямаш време, Калинка, атакувай.